Господин Руков, вие прогнозирате фрагментирано Народно събрание. Колко политически партии вие правите анализ, като вземем примерно трите големи и трите по-малки, да кажем? В момента има само 3 партии, които сигурно влизат в следващия парламент. Двете са изравнени някъде около 16-17%, третата е с 5%. Тоест за първи път Имате предвид ГЕРБ, БСП и ДПС. Така. И три по-малки да сложим. Според мен повече. В момента са 7 партии. И при много силна доминация, т.е. ГЕРБ имаше над 30% преди изборите 2009 година. Не трябва да забравяме, че в момента имаме 7 партии при силна доминация, но в модерната политическа история за първи път, нещо, което се случва за първи път, това е, че двете водещи партии имат толкова много малка степен на доверие. Тоест, недоволните хора, хората, които не припознават нито една от тези 3 сигурни партии, процентът техния е много голям. И за това, според мен, може би този парламент ще бъде решаващ за започване на същинските проблеми в България. Защото се видя, че 23 години ние се въртиме в кръг. Видя се, че основни сфери просто тъпчат на едно място и нищо не се променя. Говоря здравеопазване, говоря образование, говоря административна реформа и така нататък. И пробива, според мен, трябва да дойде през малките партии, които са фокусирани с една или две каузи. Видя се, че големите партии те се провалиха. Те мислят за рейтинга си, поемат тежестта на властта, влизат в едни вътрешни интриги и те просто продължават по това течение, което е започнато още от началото на 90-те години. Да, значи следващите, господин Кабай Иванов, следващите 3 партии, според мен, по-малки са СДС, ДСБ плюс, да кажем. Но тук вече да влезем малко в културата на спомена. 2005-та, да, и консерватори сега ще коментираме, защото десното пространство наистина на СДС няма да може да запълни цялото емоционално и пространство на десната страна, така че ще говорим след малко, но 2005-та, искам да ви върна малко, което вие също имате голям имате дълг към десните избиратели. Ще ви кажа защо. 2005-та царят се кълнеше пред българския народ, че няма да прави коалиция с БСП. И това му донесе много традиционни десни гласове. Тогава вие бехте пак много разкъсани, което вие след малко ще се припомните. И това му тези десни традиционни гласове му докараха 53 мандата на него. Говориме, когато направиха тройната коалиция. Разбитата десница, отново, аз за това ви поздравявам и за това ви поканих в моето предаване да участвате, защото тогава участва с 3 формата. Помните ли си, значи имахме ОДС, господин Руков мисля, че беше ДСБ и на Софиянски БНС. БНС плюс, ако вземем предвид, че господин Сидеров е бил главен редактор на вестник Демокрация и голяма част от ядрото на Атака също са така малко по-крайни седесари бяха. Тоест в един момент десницата имаше повече депутати и можеше да направи свой кабинет. Тоест ДПС и БСП те бяха с по-малко, отколкото всички останали. Значи 50 мандата направихте тогава, въпреки големите претенции на десните. Пак отново грешка на Стефан Софиянски и на Иван Костов. Разбиха десното пространство. И вие участвахте под формата ОДС, което СДС пак не беше сам. И на госпожа Михайлова грешка, защото тя направи формата ОДС. Даже ще ви кажа, че изпусна много гласове тогава, защото коалиционните партньори направиха така, че да не гласуват за СДС много хора. Преди Националния съвет, който трябваше да гласува формата на явяване, тя промени коренно стратегията. Тоест на Националния съвет повечето колеги бяха крайно изненадани от този формат, който им се предлага 2005-та. И ако преди... Когато беше лидер Надежда Михайлова. Точно. И ако тя взе СДС при 12% одобрение, на изборите ние получихме 7%. Знаете откъде започна ерозията на СДС? Моето мнение. От безпринципни коалиции, които направиха тогава 2005 година и непоследователна политика, която правих. Според мен първият удар на СДС нанесе президента, който СДС избра, Жельо Желев. Казвам го, това е мое мнение на повечето седесари. Да продължим малко по-напред. След това Иван Костов. Да. Особено с второто правителство, където назначи лично предани нему хора, с приватизацията, която направи
приватизацията, която трябваше да бъде направена, но ефекта от нея трябваше да бъде работеща, конкурентоспособна икономика, да се даде възможност на младите менеджери, които прохождат, да управляват тази собственост и стандарта на живот да бъде по-висок. В момента, следствие на тая приватизация, която обогати червената олигархия, която е в основата и на създаване на част от подземния свят, като групировки, активи за 30 милиарда бяха продадени за 3, 4, 5 милиарда да са. Нямам точната сметка. Даже по-малко, 2-3 милиарда. В момента нашите родители живеят в мизерия с ниски пенсии, стандарта на живот на българския гражданин е нисък, олигархията обаче Господин Руков, вие сте икономист, за което ви поздравявам, но моето скромно мнение, разбира се, вие може да ме коригирате. Национализацията, която се извърши в 1944 година, сравнявам по злини, които донесаха на българския народ, с приватизацията, която се направи 1997-1998 година. Дори са по-малки злините, защото национализацията все пак запази активите, не продадоха всякакви ремида, те ги вкараха в един друг модел, който в последствие не е работещ, но вследствие на тази, аз бих я нарекал неграмотна и корумпирана приватизация 1997-2001 година, в момента в области, където сме имали около 200 работещи предприятия тогава, в момента са останали не повече от 4-5. Когато ти продадеш нещо на 15% от стойността му, тогава човекът, който го вземе, той няма интерес да развива предприятието, той разпродава абсолютно всичко и остава една гола поляна. Продължаваме напред, правиме анализ. ГЕРБ, 80-90 депутата. Искам да попитам аз, вие сте все пак в момента бехте доскоро синя коалиция. Какво казва ДСБ плюс, защото се играят в коалиция, примерно. Но искам да ви попитам, на 10-то национално събрание ДСБ обяви ГЕРБ и Кунева за свои преки съперници. Така ли? Мисля, че съм прав. Не съм чел техните решения. Не, какво ще прави ДСБ, ако случайно влезне в парламента и на ГЕРБ не му достигат 10 мандата? Защото ще го подкрепи и ГЕРБ, въпреки че в момента казва, че са най-големи опоненти на ГЕРБ. Но ДСБ участват в управлението в момента. ДСБ и в момента играят театралната роля на опозиция, но имат представители в висшата власт. Заместник-министри, посланници, членове на бордове на големи държавни фирми. Така че ДСБ са във властта и сега. Въпреки че на думи са на най-яростната опозиция. Но искам да ви поправя, ДСБ нямат смелостта да се явят сами, не като един, ами ако щете, с 3 плюса. ДСБ искат да създадат илюзията, че ще запазят синята коалиция и около тях ще се случи обединението. Това е една илюзия и голяма част от десните избиратели прозират зад желанието на Костов. Ето, ние ще запазим синя коалиция. Това. Искам да ви кажа, че без Съюза на демократичните сили синя коалиция няма. Защото ако сега рейтинга на синята коалиция е около 3,5%, 2,9% са от Съюза на демократичните сили. Забелязвате, че социолозите, особено тези, които са наши зложелатели, избягват да мерят рейтинга на СДС. Мерят синя коалиция. Обаче от синята коалиция 2/3 от процента е на Съюза на демократичните сили и ние ще го покажем на парламента. Другия играч, да спреме, господин Руко, Движение България на гражданите. Няма да си коира с БСП, те го заявяват, няма да си коира с ГЕРБ и ДПС. Това означава какво? Че ще трябва да има 120 депутата. Това е, значи, говориме за сериозна политика, Това са несериозни. а не за научна фантастика. Искам да попитам, може и те могат да направят така, да подведат хората и да подкрепят едно правителство, което няма болшинство, разбира се, както на БСП, така могат да подкрепят и на ГЕРБ. Те винаги са били странни в първоначалните си тези. Те започнаха с това, че са против политическите партии, след това направиха политическа партия. Сега казва, че няма да правят коалиция с нито партия членка на Европейската народна партия, т.е. Европейска десница, нито с БСП. Странни изявления. Може би не си дават сметка, че тези неща се помнят и когато след това предприемат някакви действия, хората ще се равнат. Господин Кабаиванов. Аз ще бъда още може би, радикален.
според мен единственият шанс БСП да се върне във властта е ДПС и формацията на госпожа Кунева. Ако изобщо влезе в парламент. Да, Защото и ако това не е влезе в сигурно. парламента, точно така. Тъй, че на българските граждани трябва да се говори само истината. Вот Това, което консерватори мисля. и СДС да поздравим вашия електорат с един хубав